che vengono nel mio Наистина поздравление за избора на мотото Силна Европа в свят на предизвикателства. Приятелна Европа означава не само влиятелна финансово, но и влиятелна не само взимане на решенията в ситуация на кризи, но и начертаване на ясни бъдещи приоритети и архитектура на сигурност, европейска, но и световна. Считам, че ролята не само на върховния представител, но и на всеки един външен министър и външно министерство е да бъдем активни участници в формирането на бъдещата архитектура за сигурност в близък и среден изток. Също така няма как да не бъда благодарна и за друг, вие го нарекахте хоризонтален, приоритета, именно разширяването на Европейския съюз. Спомним си, че още в София вашия министър-председател пое ангажимент в Загреб след 2 години да има форум на върха на темата по отношение на Западни Балкани и европейската перспектива на страните от Западни Балкани. Още преди 2 години министър-председателя на Хърватия пое този ангажимент. Европейската перспектива и изобщо политиката на разширяване е политика от общ интерес не само на държавите, които се стремят да бъдат членове на Европейския съюз, но и държавите членки на Европейския съюз. Това е от общ интерес, тъй като тези държави са наши съседи, те са, особено Западни Балкани, са заобиколени с държави членки на Европейския съюз. И тяхната сигурност и просперитет е пряко свързани с сигурността и просперитета на всеки един европейски гражданин. Аз считам, че има какво да се подобрява в преговорната рамка, но считам, че докато тече процеса на консултации по определенето на новата преговорна рамка, абсолютно е допустимо и възможно Европейският съвет да вземе решение за започване на преговори за Република Северна Македония и Албания. Едното не изключва другото. Голяма част от предложенията, които са в публичното пространство, всъщност България споделя. Разбира се, че присъединяването е отговорност не само на Европейския съюз, но отговорност и на държавите, и преди всичко на държавите, които се стремят да станат част от нашето семейство. Това са жизненно важни реформи, и те са жизненно важни за техните граждани преди всичко. Но това не означава, че трябва да използваме утвърждаване на нова преговорна рамка като повод за отлагане на започване на преговори за държави, които са готови за започване на тези преговори. Според оценки на комисията и на голяма част от държавите. Искам да благодаря и на колегите в Загреб и на колегите ви тук в посолството и да ви уверя, че тази тясна координация ще продължи между българското съвместното председателство на България и Република Северна Македония по Берлинския процес и хърватското председателство. Голяма част от приоритетите, които ние обсъждаме и съвсем скоро са пред финализиране с колегите, всъщност много добре съвпадат и се напасват и към приоритетите на вашето председателство. А именно свързаност, свързана Европа, свързаност не само транспортна, но свързана си в енергетиката, в дигитализацията, и свързаност преди всичко между хората. Или помирение чрез обучение, както ми се иска да се казва, един от основните приоритети на Берлинския процес. Да помогнем на младите хора на страните от Западни Балкани да постигнат истинско помирение чрез по-добро разбиране и знания един за друг. Единия самит ще бъде май месец. А планираме втория по Берлинския процес, не 100% силно, да бъде октомври в София.
и съм убедена, че една година толкова фокус с два самита за страните от Западни Балкани ще доведе за мен и до ускоряване на реформите в тези страни.